Книгата Пълно прочистване от паразити има за цел да ни покаже, че паразитите са една от основните причини за редица заболявания. В тази книга известният руски лечител Геннадий Малахов дава най-пълна информация за паразитите и разкрива сензационни факти за тяхното пагубно действие върху човешкият организъм. Според него трихомоните причиняват рак, хламидиите предизвикват инфаркт, Авторът обобщава световния опит и посочва най-ефикасните методи за прочистване от паразитите и профилактика. А как да сме една крачка по-близо до истинското здраве, младостта и дълголетието, ще разберем от книгата Пълно прочистване от паразити. Причинители на заболяванията.